Юбилейната изложба на Константин Вълчев представя 16 негови произведения от художествено стъкло. В експозицията авторът събира творби във всички технологии на стъклопластиката и използва максимално възможностите на този вид материал. Тук има в технологията Пате де Вер, излято стъкло, духано стъклото. Не работя по теми, а гледам да използвам максимално качеството на стъклото, защото той е уникален материал, друг такъв няма. Единствено, примерно в стъклото може да видите в сърцевината му, вътре, в самия обем на стъклото, какво се случва. Творбите от експозицията Отражения впечатляват със своята уникалност, с игра на цветовете и много светлина. Всяка работа е предизвикателство. Важното при стъклото е, че всяка работа е една. Т.е. тя не може да се мултиплицира. Другото е, че работи с един материал, който е вълшебен просто. Е уникален. Всичките тези ефекти, които ги получава, най-важното за стъклото е светлината. От светлината стъклото живее. Изложбата може да видите до 31 октомври.